По въпроса за приоритетите на отраслите за зеленчукопроизводство, овощарство и животновътство сме абсолютно на същото мнение. Тези приоритети вече трябва да бъдат заложени не само като приоритети на книга, а с механизмите, които има програмата за развитието на селските райони, да бъдат подкрепени с ресурси. Само по този начин можем да излезем от ситуацията, в която се намираме в момента. Всички вие знаете, че над 80% от консумацията на консумираните в България плодове и зеленчуци са вносни. По същия начин стои ситуацията и с месото. Искам да ви кажа също така, че ние искаме да и ще отстояваме позицията си в работната група, да се даде максимално допустимите 15% ресурс от първи стълб за обвързана подкрепа. Като смятаме, че именно с обвързаната подкрепа може да се даде едно силно рамо на дребните и средните производители, именно на тези отрасли, за които вече говорихме, на овощарство, зеленчукопроизводство и животновътство. Също така, желаеме в новия програмен период да увеличиме тавана на ресурса, който може да се използва по програмните проекти. От 1,5 милиона да стане на 3 милиона. Когато кандидатстват, земеделските производители искат да разработят по-големи проекти, да имат тая възможност и да получат ресурса от програмата. Искаме да се даде приоритет на преработвателната промишленост в областта на зърнопреработката. Защото в момента ние сме един нетен износител на евтина суровина. И сме в постоянна зависимост от големи мултинационални компании. Да, последните няколко години бяха благоприятни от ценова гледна точка, но не се знае до кога това нещо ще е така. В България не остава принадена стойност. И точно за това ние много ще разчитаме през новия програмен период да се даде една възможност да стартира строителството на нови преработвателни предприятия. И това зърно, което в момента се изнася и се реализира на чужди пазари, да бъде преработено в България, ако ще изнася, да се изнася някакъв продукт. С принадена стойност. По същия начин, ако успешно се стимулира животновътството, при всички положения и цената на зърното, и зърнопроизводителите ще бъдат по-доволни, защото цената на зърното няма да е зависима само от политиката на големите мултинационални компании. Желаем през новия програмен период да бъдат предвидени средства за хуманното отношение към животните. Тези, които инвестираха и тези, които желаят да инвестират в големи промишлени комплекси, трябва да бъдат подкрепени. Защото инвестициите са много големи и без подкрепа те не могат да ги реализират и в същото време ние не можем да излезем на европейските и на световните пазари без такива инвестиции. Така че ние ще желаем и в работната група ще настояваме да бъде заложено в програмата за развитие на селските райони, а до 2016 година ще продължим да отстояваме позицията, сега именно да бъдат подпомагани тези, които надградиха командното отношение към животните, да бъдат подпомагани с национален ресурс, така както беше през миналата година.